Сега поглеждаме към една друга тема. Промените в Кодекса на труда и новите правила при работа от вкъщи. Бившият социален министър Христина Христова е на пряката ни линия. Здравейте, госпожо Христова. Здравейте. И господин Цветан Симеонов, председател на управителния съвет на Българската търговско-промишлена палата. Здравейте и на вас, господин Здравейте, Симеонов. Добър ден. Сега, нови правила при работа от вкъщи. Значително се затягат промените в кодекса. Предвижда се следното. В самия трудов договор да бъде записано конкретно място извън офиса, от което работникът ще изпълнява задълженията си. Така ще отпадне възможността при дистанционна работа хората да избират точно откъде да работят и свободата им значително да бъде ограничена. Иначе казано, хващам си сега таблета, отивам на плажа да работя. Няма да ми е позволено, защото в договора ми ще пише, че трябва да работя точно от едно конкретно място. Освен това се въвежда изискване на трудовия договор да бъдат записани правила за възлагане, отчитане на работата от разстояние, като се дава възможност автоматизирани компютърни системи да следят количеството свършена работа при дистанционна работа. И сега тук ще пренебрегна дамата, която е част от формата, който направихте. Госпожо Христова, извинявайте, защото ми е изключително интересно какво мисли бизнеса за тези промени, доколко те са важни за вас и ключови и ефективни. Бизнеса участва с свои експерти. Българска търговско-промишлена палата също в работната група по подготовката. Една голяма част от предложенията първоначалните бяха коригирани в посока за по-голяма яснота, за опростяване на правилата. Реално погледнато, ако има човек на разположение добър юрист и с сега съществуващите правила, всички тези разпоредби биха могли да бъдат изпълнявани без да бъдат специално записани в закона, но всяка една нормативна уредба цели да създаде ред, цели да създаде яснота за страните, в случая страните по трудовия договор. Затова те на основата на тези нови разпоредби ще знаят ясно своите права и задължения и ще се даде възможност те да взимат информирани решения, да не се правят отклонения от това, което законодателя счита, че е редно да се допусне. Добре, госпожо Христова, вие как анализирате тези конкретни промени? И в случая, между другото, се говори за това, че по този начин се освобождава пък работодателя да поема отговорност по отношение на трудови злополуки. Няколко неща бих искала да кажа. Първо, много е добре, че правителството се зае с тази тема. Тя беше наложена най-вече от пандемията, от COVID. Започна да се работи и на европейско ниво, и на международните организации, които се занимават с труда. Разбира се, винаги има опасност, ако нормативната уредба и промените в нея не са адекватни на изискванията и на потребности на действителността, те да не могат да работят. Ето, вие казахте, въвежда се в Кодекса на труда текст да се знае кое е работното място. Работника трябва да посочи къде е точно работното място. Също така, каква е периодиката, какъв е периодичният режим на работа, защото обикновено в международните документи се говори за хибриден режим на работа. Тоест, и от разстояние, и в помещение на работодателя. У нас се въвежда понятието смесен режим на работа. Също стои много въпроса за трудовите злополуки, както казахте, безопасност и здраве при работа. Но тук вече мисля, че е много сложно и доколкото съм така анализирала документите, които излязаха по тази тема, никъде не е достатъчно добре направена, не е дадена яснота по темата. Например, добре, човека ще работи от къщи, но в Кодекса на труда работното място е ангажимент на работодателя, т.е. той има инвестиции за него. Също здравословните и безопасни условия на труд са ангажимент на работодателя. Също има инвестиции. Тук той дали ще има инвестиции по издръжката, например, на ток, вода, интернет, отопление на това работно място. Дали в такава степен трябва да продължи да бъде отговорен? Също стои въпроса за равнопоставеността на работещите от разстояние, както ние го казваме, иначе е дистанционна работа, хоум офис и така нататък. Имаме и едно старо понятие на домна работа, което е по-различно. Как работещите от разстояние ще им бъде
отчитано работното време. Сега, ако това е само по начин, че човек, да речем, да е пред компютъра и така да се разбира, че работи, това не е достатъчно надежно. Също едва ли ще е възможно работодателя да отиде в дома на човека, да позвани и да види дали е там, и това е направо практически нереализируемо. Ето защо има много въпроси също за дискриминацията на работещите в помещение на работодателя спрямо работещите от разстояние. Въвежда се едно понятие изключване от работодателя по време на седмичната почивка и междудневната почивка. А дали тези, които не са на работа от разстояние, ще могат да се изключват или трябва да отговарят на запитвания на работодателя? Тоест има още неизяснени моменти. Много. Всъщност по темата явно те първа ще се работи, но тя е голямо съвременно предизвикателство. Добре, господин Симеонов, бизнеса къде виждате все Няма още на уредици? Няма съвършена уредба. Аз се хващам за нещата, които бяха до тук анонсирани. Първо, не е правилно, че се освобождава работодателя от... Не е вярно или не е правилно? Не е вярно, че се освобождава от отговорност. Защото... Намалява се. Хайде, добре, не се освобождава, намалява се. Даже не се ли намалява? Даже не се и намалява, нека да бъдем ясни. Процедурата за това трябва и е ясно от тези разпоредби. Какви трябва да бъдат правилата? Те трябва да бъдат максимално ясни. Първа точка, за да не се осложняват отношенията, е необходимо работникът да бъде предупреден и инструктиран, първоначален инструктаж навсякъде се изисква във всяка една работа, за здравословните и безопасни условия на труд, които трябва да спазва. След като се подпише, Като се подпише за това, от тук нататък той е длъжен да ги спазва. Сега, понеже темата сме обсъждали преди време, доста време, за хоум офиса и точно трудовите злополуки, и сега да попитам вас, бизнес, защото тогава си говорихме с HR експерти и с синдикатите, ако не се лъжа. Как за един работодател обаче ще бъде обяснено следното нещо? Работя хоум офис. Ставам от бюрото си във всекидневната, на което ми е компютъра. Ставам. Обръщам се, обаче се спъвам в стола, падам и си изкълчвам крака или го чупя, няма значение. Това трудова злополука ли е или не? Въпрос на всеки един конкретен случай зависи за какво е станал вкъщи, дали да отвори вратата или е станал за да вземе някое от устройствата, които са... Да. Не, разбира се. Или да вземе някое от устройства, които са ми необходими допълнително, за да работи... Тоест, ако съм станала за чаша вода или да си направя кафе, това няма да се брои като трудова злополука. Съжалявам за опростяването на разговора, но се опитвам да разбера за това... този тънък елемент, защото той е важен и за вас. За това е така. Също е положението с условията на труд. Декларацията е за това, за да може работникът да се ангажира с спазване на тия неща. Правилно отбеляза преждеговорещата, че мишна министърка на труда, че не може да се изисква от работодателя да отива да проверява дали по именно определения начин височината на стола и на бюрото е и в този коригирана. Смисъл не би ли следвало да бъде намалена отговорността и същевремен, на бизнеса, не, на работодателя? Значи няма. Затова текста на сегашната разпоредба, която се предлага, че работодателя трябва да гарантира, че се изпълняват, е неприемлив. Той трябва, може как да гарантира? Се вмени в негово да. Задължение, ако писменно работника поиска нещо, да кажем, няма подходящ стол за работа на компютър или няма компютър. Така да има работодателя на практика не може да му гарантира безопасната домашна среда. Не може да гарантира домашна в неговото среда. Жилище. Ми, първо, да. Жилището е неприкосновено на и тук почваме да се блъскаме и второ, в стени. С декларацията, която е подписал, предварителният инструктаж, него ясно какво трябва да има и подписва декларацията. Да. Ако му е поискано на работодателя някакъв инструмент или устройство, и той не го е осигурил и заради това работника не може да се изпълнява задълженията или се получат някакви отклонения, тогава вече може да се търси отговорност. Но запис като гарантира, че здравословните безопасности не е неприложим в този случай. Госпожо Христова, финални думи, вземете повод от това, което разисквахме като абсолютно реална възможна ситуация.
Вече започна дискусията на европейско ниво дали темата за работа от разстояние трябва да се свърже с голямата тема, европейска тема, за съчетаването, доброто съчетаване на професионалния и личния живот. За сега юристите казват, че това не трябва да се свързва, защото ето както говорим в конкретика, а то така трябва да, така ще се гледа всеки случай. Да, извинявам се, че така опростих разговора, но то е реална ситуация, която може да възникне. Напротив, както каза и господин Симеонов, така ще се гледа във всеки конкретика на всеки случай. Дали ако работи майката в едната стая, в която е компютъра, в другата стая детето си готви уроците, дали това е допустимо и дали това ще се калкулира и дали въобще ще се свързват двете теми. Но в заключение бих искала да кажа следното. Очевидно, че темата е нейното разработване в нормативната уредба е само в началото. Добре е, че се започна, макар и с закъснение, и трябва те първа да се разработва темата, за да бъде адекватни текстовете, нормативните на потребности на реалността, на променените потребности вече на реалността. Благодаря ви, госпожо Христова, за това, че отделихте от времето си, макар и от разстояние този път, но се включихте в ефира ни. А господин Симеон, финално изречение. Финално изречение. Нашата задача като Търговска палата е да следим в това законодателство, да не се натрупат нови задължения за работодателите и без това да има достатъчно задължения. И без това има неща, които трябва да се премахнат от сега съществуващото законодателство, като малко предприятие да си прави план за здравословни безопасни условия на труд, да прави програма за инструктажите. Ясно е, че достатъчно е един запис в закона, че работника трябва да бъде запознат с първоначалния инструктаж и актуализираните промени на условията, на изискванията на здравословни и безопасни условия на труд. Благодаря ви, господин Симеон, за това, че бяхте наш гост в студиото на Твоя ден. Сега новините, уважаеми зрители. Водещите теми гледаме сега.